Улица подполковник Калитин, град Варна. Рекички. Реки и езера. Опа! Спуснах се телефон. Човек може да си спука картера. Общината, вземете им, фарлете малко чакъл на тези хора, сигурно плащат и те данъци. Виж колко апартаменти, нови всичко, магазини. Какво се случва? Такова нещо не се сещам някъде по света въобще да има. Това е еврозона.